Днес ще говорим с ученици от професионална гимназия по менеджмент икономика. На първо място бих искал да поканя първо двете дами да се представят. Аз съм Цветина Георгиева и съм от 11 Б клас, специалност оперативно счетоводство. Аз съм Михайла Стоянова и съм 12 Б клас с специалност икономика и менеджмент. Ние разбрахме, че вие работите и в училище по някои доста интересни идеи, но вместо аз да обяснявам за тях, бих искал вие да представите какви са тези идеи, накратко да обясните за какво става дума, върху какво работите. Да, имаме специален предмет, който изучаваме. Как да създадем нови идеи, които да подпомогнат за екоинновациите. Това е твоята идея? Да, аз сега ще представя нашата идея. Тя беше от миналата година и с нея бяхме на Пловдивския панаир. Нашата иновативна идея е за създаване на батерии, които използват енергията на растението алоe вера. И като цяло ние сме мисли в тази посока, защото, както тя каза, много хора си схвърлят отпадъците навсякъде из природата. И едно от нещата са именно батериите, които знаем, че освен че са отпадък, са изключително вредни и токсични за цялата околна среда. И нашата идея беше да мислим в тази посока и затова ги създадохме тези батерии, които използват чиста батерия, не вредят на природата и могат да се рециклират след това. Много интересни, много иновативни идеи. Каква всъщност беше мотивацията? Как стигнахте до тези идеи? Какво ви вдъхнови? Вдъхнови това, че много хора се изхвърлят отпадъците, като не ги разделят. И за нас беше много важно учениците да имат някаква идея. Като цяло нашето вдъхновение бъдещето, за едно по-светло бъдеще, едно по-чисто бъдеще, защото винаги когато излизаме навънка и първото нещо, което виждаме е боклук, излизаме из природата, из оградата, виждаме боклук. И не да мислим само за себе си, да мислим и за бъдещите поколения, в какъв свят ще живеят и че трябва да се пази природата, трябва да се пазят ресурсите, да пазим целия свят като цяло. Как възприемат тези идеи и изобщо вашите начинания, тъй като те са доста нестандартни за хора на вашите години? Вашите връстници, приятели, роднини, как гледат на вашите занимания? Как се отнасят? Много хора, които разбраха за нашата идея, се вдъхновиха от нея и искаха да научат малко повече за нея, как тя ще бъде приложима, как точно ще действат тези вендинг машини и бяха с доста голям интерес. Да, при нас, като споделяме идеята, главна по-възрастните хора, примерно, на семейството в началото са леко, бих казал, в шок, защото това е голяма иновация. Не са очаквали, че батерия с някое растение могат да се съчетае по този начин, но когато се обясни цялата идея, те смело мога да кажа, че подкрепят, даже искат да помогнат, да разберат още повече и дали наистина това може да стане реалност и кога, даже питат. И като цяло са много щастливи, че виждат в нашето поколение такъв полив за борба, за нещо ново и иновативно. Нашата идея главно беше заинтересована от по-младите ученици, защото децата са бъдещето на държавата. Идеите, които вие имате, изглеждат доста технически, специално за батериите също. Получавате ли някаква външна подкрепа от външни специалисти или как изобщо проучвате тази идея? Като цяло един от най-големите ни източници на информация е интернет, безспорно, но като цяло много се интересуваме в тази сфера. Преди да създадем нещо, трябва да сме навътре с информацията. И да, има хора, които поглеждат проекти, ако имаме, помагат ни, споделят съмнение и да, имаме помощ от външни лица. Ние нямаме помощ от външни лица. Вие действате изцяло самостоятелно, без външна подкрепа. Това е... Успявате ли? Успяваме, да. Ние сме 13 човека в група и заедно се допълваме. На този етап идеите са наистина много интересни, но как виждате бъдещето? Смятате ли да работите в бъдеще по тези идеи, по-професионално, примерно след като завършите в университет или нещо такова? Да, когато една идея е много
търсена и много приемана и толкова подкрепена от толкова много хора, тя ти дава мотивация да продължаваш да го правиш това нещо. Да, аз съм съгласна с нея, защото виждаме потенциал в една идея, защо да ни я разработим за напред. Разбира се. Нали все пак това е целта? Да. Бихте развивали бизнес в тази насока? Да, разбира се. Чудесно. Ние като търговска камара със сигурност ще се радваме да ви подкрепим. Другия ми въпрос е как виждате зеленото бъдеще на България? Доста хора са, как да кажа, не особено големи оптимисти за зеленото бъдеще, още повече на България. Как вие го виждате? Нашата цел е по-малките от държавата, които са от населението, да искат да рециклират повече те, защото вече по-възрастните хора няма да има толкова голям принос за държавата, колкото по-малките ученици, които са в момента. И те са бъдещето и заради това гледаме повече тях да заинтригуваме с нашите идеи. Да, България като цяло е, смея да кажа, не е толкова развита като западноевропейските страни в тази посока, но въпреки това забелязваме едно, смея да кажа, пробуждане, главно на младите, в тази посока, осъзнаване на последствията от действията, които са правили преди предишните поколения и едно желание за промяна и осъзнаване че това, което имаме, не е вечно и че трябва да се пази и да се съхранява. Опитвате ли се да образовате дори по-възрастните в тази насока? Тъй като според нашите наблюдения, точно възрастните не са особено не прегръщат тази идея, зелената идея, те карат все още по старите правила, старите навици. Опитвате ли се с тях да работите, да им обяснявате защо това е така? Да, опитваме се, но според мен те, ако видят по-малките от тях, и може би те ще се обърнат. Да, също и аз се опитвам. Малко е по-сложно да се обясни всичко. Това е нещо ново за тях, това е ново мислене. Като цяло, опитват се и те да разберат, опитваме се да обясним всичките вреди за замърсяването, пластмасата, въглеродния отпечатък върху света, но трудно е, според мен, им е трудно още да приемат цялата идея, но са съгласни, че наистина има проблеми и трябва да се работи върху този проблем. Това е похвално. Да. В тази връзка, ако имате възможност да кажете нещо, да препоръчате нещо на хората, които управляват страната, на хората, които вземат решения, какво бихте им казали? Подвеждаш въпрос. Да. По-скоро те трябва да казват на нас, но както аз забелязвам, и те не са много за тези екоинновации и също не са предприели някакви действия към замърсяването на природата. Това е наистина нещо много важно, защото с отчитането на дърветата въздуха става по-замърсен, а точно обратното, те трябва да засаждат повече дървета, за да може въздуха да бъде по-чист. Аз бих казала, че да им напомня, че те само няколко години ще са на този свят, но техните действия ще имат последствия десетки години напред и да мислят за бъдещите поколения, не само за себе си. Аз съм Мирослав Стефанов от 10-я клас и съм паралелка икономика и менеджмент. Днес ще ви представя моята идея за как да рекламираме и да дадем информация за покачващ се прекалено бързо нива на въглероден диоксид в въздуха и като цяло навсякъде и причините защо ние трябва да знаем техните вреди и как можем да ги намалим. Моята идея е да се сложи реклама. Първо искахме да започнем от нашия сайт, училищния, и да сложим ето тук модел. Реклама, която показва статистика на въглеродния отпечатък навсякъде и тук има диаграма, която показва всеки сектор колко въглероден диоксид отделя. Това е компютърната версия и вредите най-вече са върху това, че озоновия слой се разкъсва и поради това навлизат повече ултравиолетови лъчи и това... Добре, аз директно мога от тук да те попитам как стигна до тази идея, какво те вдъхнови точно?
Ами, вдъхновим това, че повечето хора не знаят колко вреден е въглероден диоксид за самата планета и са необразовани върху факта, че той се покачва прекалено бързо и ние сме консуматори и повече и повече всеки ден консумираме и не си дават сметка, че това вреди на планетата и трябва да, чрез постоянно напомняне, могат да осъзнаят това, което правят. Как това се възприема от съученици, роднини, приятели? Аз мисля, че в момента навсякъде се говори за покачването на въглеродния двуокис, но не мисля, че от толкова много хора се взема на сериозно. Как твоите връстници виждат? Ами, не съм го споделял много хора, но на хората, които съм го споделял, те смятат, че това е много добър вариант, за да се постигне резултат и да се образува обществото, че това е вреда и че трябва да се направи нещо за нея. И смятат, че съм подходил много хитро към това, защото много хора ще видят това нещо и всеки поне 10 човек поне може да се замисли върху това и да погледне числата и да разбере колко са големи. А ти смяташ ли да се занимаваш, примерно след като се дипломираш в университет, собствен бизнес, да продължаваш да работиш, дори да не е върху тази идея, да работиш върху такива зелени инициативи? Ами, ако мога, ще се опитам да тръгна по тази кариера и според мен ще ми е от полза да видя и други начини, с които мога да помогна и да разработя още няколко идеи и като цяло да, бих искал да продължа. Ако имаш възможност, какво би казал на хората, които вземат решения, които управляват в тази насока? Слушайте мнението на младите и какво имат да кажат те, защото ние все пак сме бъдещето и имаме идеи, които биха помогнали. Добре, благодаря ти, Никола. Аз съм Дарена Донева от 10-ти клас и съм специална селекторна търговия. И моята презентация представя проблема за замърсяването на почвите и как той влияе после върху продукцията, която се отглежда върху замърсените почви и тя влияе пряко върху нас, върху потребителите, хората, животните. И моята иновативна идея е органична ферма. Да започнем от там, че биологичното земеделие е такъв селскостопански метод, който цели да ограничи до минимум използването на изкуствени торове, вещества, всичко да става по естествен начин. Целта е да се удовлетвори потребителското търсене за биологично чисти продукти. Бъдещето вследствие прилагането на този вид земеделие. Биологичното производство се прилага с успех в България и като цяло навсякъде и съм на мнението, че всички сфери, свързани с екологията, в бъдеще ще вземат все по-сериозно място за дискусии и да, като цяло. Условията за внос на Европейския съюз по отношение на биологичните продукти, за да може един продукт да бъде внесен, той трябва да отговаря на специални критерии, еквивалентни на тези на Европейския съюз, което е добре, има някакъв контрол, който се спазва, не е просто безразборно предлагане на продукти, които още трябва да са биологични. Мнение на потребителите за биологичните храни. Забелязала съм напоследък, че хората все повече се ориентират към това да се хранят по-природосъобразно, по-здравословно и мисля, че го осъзнават, че това също има много ползи за тях, че е щадящо за околната среда, също така и по-хуманно отношение към животните. Също така статистиките сочат, че обработваемата земя, която се обработва по естествен начин, има много повече биоразнообразие, по-плодородна почва от тези, които се обработват по конвенционален начин. Защо хората е добре да се ориентират към тази професия? Ами стопаните, които се занимават с такава професия, те всъщност биват подпомагани с така наречените зелени плащания, които са главно базирани на морална гледна точка. План за действие.
Моята идея е да се създаде тази органична ферма, да бъде като училищна база. Например, дворът е едно чудесно място, където може да бъдат разположени и храната, която се отглежда там, да се предлага в училищните столове, да се консумират от учениците. Смятам, че това е една много важна тема, много важна идея, защото храната, която консумираме, тя може да е лекарство, но може и да е отрова. И съм привърженик на тезата, че ние сме това, което едем в крайна сметка. И да, също така висококачествената храна може да помогне да предотвратим много заболявания, които започват от затлъстяване, инсулт, диабет и всякакви сериозни заболявания. Истината е, че много места в Европа детското хранене, детски градини, в училищата е на много ниско ниво. Децата обикновено се хранят с тесто, пържени храни, захар. И Франция, например, е пълната противоположност. Там всичко е точно обратното и защо не и България да тръгне по този път. Въвеждането на тази идея е вързана с по-високи разходи относно биологично чистите продукти, но както казах, хората се замислят и започват да разберат, че това всъщност е важно за тях. И смятам, че ще са готови да отпуснат малко повече средства, за това да даваш повече пари за висококачествена храна сега, отколкото да ги даваш след години за лекарства. Училищните бази, които ще се изградят към училището, те могат да бъдат едно чудесно извънкласно занимание за учениците, в които те да научават не само това как да отглеждат дадена стопанска реколта, ами и като цяло как да опазват околната среда. И изводът е, според мен идеята ми за органична ферма е надежна, тъй като освен всички ползи, които изредих за здравето на човека, също така може да се спести от разходи за транспорт, всичко ще се произвежда на място, също така и от разход за персонал, тъй като хората, които ще произвеждаме, ще сме и ние учениците. И да. Това е много интересна идея. Ми хареса примера с Франция. За това, което искам да те попитам, на какъв етап е развитието на тази идея? За сега само идея ли е или вече имате някакви други идеи за развитие? Контактували ли сте с някой, който да е проявил интерес или ще го направите по-късно? Като цяло, точно по тази тема е само идея, но, например, с госпожата ми по химия сме коментирали. Тук в двора е едно свободно място, което може да се използва, например, за компостиране. Това също е вид земеделие, което е по-природосъобразно. И това как да изхвърляме, например, обелките от различни плодове и след което да ги използваме за почта. Окей, и към теб този въпрос, ако искаш да кажеш нещо на хората, които управляват, които вземат решение. Да, много малко хора се замислят с това какво се храним. Всъщност това е предпоставка за един по-дълъг и добър живот. И според мен по-възрастните от нас трябва да се замислят за по-младото поколение и как това българите да сме издали като народ. Добре, ще ви помоля да се представите. Аз съм Антония Карагьозова от 10 Г клас със специалност електронна търговия. Аз съм Мартина Пометкова от 9 А клас, специалност икономика и менеджмент. Аз съм Преслава Михайлова от специалност икономика и менеджмент, 10 А клас от клуба по икономика. Бих искал да задам към всички вас един въпрос, който задавам на всички от нашите събеседници, тъй като вие сте, в момента имате идеи, учите, занимавате се, участвате в инициативи, бъдещето е пред вас. Какво бихте искали да кажете на по-възрастните, на тези, които вземат решенията, ако имате възможност, какво бихте им посъветвали, какво бихте им казали? Към по-възрастните бих казала да забравят миналото,
да погледнат малко в бъдещето, да погледнат сега какво е, защото все пак вече сме 21 век и лека по лека влизат такива вече инструменти, науки, които помагат на природата, където ние се грижим за нашата земя, защото един ден земята вече ще се изтощила и ние няма да имаме къде да живеем. Затова бих се обърнала например към моите родители, бих им казала, или аз в бъдеще бих си купила електрически автомобил на батерия, нищо, че тези батерии са доста вредни, но от една страна са малко по-полезни, отколкото горивата. На собствения си дом бих използвала доста повече панели за електричество, за топла вода, слънчевата енергия. Бих използвала природата, че да я опазя. Аз смятам, че по-възрастните хората трябва да се замислим всъщност колко е важно това, колко е важна екологията за нашия живот и за нас самите като личности и че тези хора, които взимат решения в държавата, те също имат семейство, деца, приятели и те всъщност са част от обществото. И трябва освен за останалата част от населението да се мислите за собствения си живот. Като цяло, идеята на всичко е да не страдаме в бъдещето, тъй като хората в днешно време гледат само собствения си живот, а трябва да мислим и за живота на децата, на предците, хората, които ще развият тази цивилизация към по-напредно бъдеще. И също недостатъка на по-възрастните хора е, че те са изучени в система, която е стимулирала иновациите от гледна точка на техническия свят. Докато в момента вече идва момент, в който трябва да се върнем малко назад, в по-минали години, както се казва, още в началото на света, когато хората са успявали да оцеляват и с много малко. И затова бих казала на по-възрастните и като цяло на родителите си, аз съм го казала между другото, че трябва да мислим за бъдещето, защото няма на къде иначе. Да. Също така бих искала да ви прочита отказ от моето есе за екологията. Един начин да опазим природата е като се говори на децата като малки. Литературата ще помогне за това. Чрез училищата, работните места ще направим така, че въздуха, който ние дишаме, който и нашите деца ще дишат, е добър и чист. Няма да са болни и да имат здравословни проблеми. Трябва да се пишат стихотворения и да се провеждат много конкурси и конференции, чрез които децата ще знаят и ще имат в съзнанието си, че въздуха не е вечен и няма да става чист, а все по-мръсен. Ние сме хората, които трябва да променят това. Ако не е чиста планетата и въздуха, много хора и животни ще умрат. Затова трябва да го изчистим и да поправим така, че всичко възможно да го опазим. И като заключение бих искала да кажа, че съм много благодарна, че мога да се докосна до екологията, освен като наука, но и за жизненно важен цикъл в живота на хората. И смятам, че ако ние не унищожим тази мръсотия и дим, той ще унищожи нас като хора. Да, ти благодаря.